И така в студиото вече е Красимир Каракачанов, лидер на ВМРО. Здравейте. Здравейте. Но също така да припомня, вице-премьер, силов вице-премьер. Да. Чухте за какви мащаби говори за купуване на гласове господин Рашков. До вас достигала ли такава информация като шеф на вътрешния министър, предния и по-предния? Първо, като отваряте темата за МВР, ми позволете да поздравя служителите на Министерство на вътрешните работи с техния празник. На 5 юли преди 142 години тогавашният държавен глава княз Батенберг издава указа, с който създава Министерство на вътрешните работи и българската полиция. Честит празник на всички служители на МВР и тези, които са в кабинетите, и най-вече на тези, които са на улиците и охраняват хората. Естествено, че темата с купуването на гласове, тя не е тема от тези или от миналите избори. И ако се върнете назад и направите една проверка, ще видите, че аз и колегите ми от ВМРО сме говорили най-много по този въпрос. Аз поздравявам полицията и органите на реда, че енергично се борят с купуването на гласове и така е редно. Но този въпрос може да бъде решен само по няколко други начина, които, когато ние станахме депутати 2014 година, още 2015 година предложихме две мерки. Предложихме ги пак и 2017 година. Първо, задължително гласуване. Първо. Ами то е задължително. Ние не се сещаме, но всъщност ние сме в режим на задължително гласуване. Не, не сме задължително гласуване. Задължителното гласуване е там, когато хората са задължени да гласуват, гласуват всички, а не гласуват 40 или 50%. И второ, ограничаване на гласуването на онези лица, които са нарушили Конституцията, т.е. на неграмотните. Повтарям, българската Конституция ясно е записано за всички български граждани. Образованието до 16 годишна възраст е безплатно и задължително. Защото ако погледнете и направите една справка, тези списъци, за които говори и вътрешния министър, се говори от години, това са списъци предимно на едни жители на гетата, т.е. неграмотната част от населението, които, ако не им дадеш пари, те не излизат да гласуват. Справка пак. Вижте референдума, коя година беше, 2010 или 2011 за ядрената енергетика. Вижте репортажите на BTV на собствената си телевизия. Тогава вашите репортажи се виждаше едни тумби в гетата. Вашите колеги питат, че гласувате ли? Ми ще гласуваме, никой не е дошъл да ни даде пари. Ако ние направим задължителното гласуване и ако ние въведем образователен ценз за гласуване, тези, които продават гласа си, в 90% ще изчезнат като възможност да си продават гласа. Това е решението. Това е решението. В една държава като нашата, това е решението. И сега, двама български политици, лидери на две български партии, отидоха при Ердоган преди изборите. На ДПС Карадайъ и на ГЕРБ Борисов. Какво е значението според вас на Ердоган в българската политика и защо е важно за политиците българските да се срещат с него? Аз първо по време на избори не бих отишъл да се видя с който и да е политик чужд и да искам помощ от него. Защото в края на краищата всеки един мъж трябва да има гордост и трябва да има достоинство. От това, което се случва, ясно е, отива се да се предразположи Ердоган да помогне с гласуването. Може ли Ердоган юли да помогне с гласуването? Как да не може? Вие не знаете ли кой организира изборите в Турция? Да не би да ги организира Централната избирателна комисия? Централната избирателна комисия просто улеснява тези фалшификации в Турция, които се случват. Първо направи 121 секции. Да припомня на нашите зрители. 2015 година имаме ние патриотите, въведохме ограничения именно за Турция до 35 секции. Кратко ни е времето, по-добре към настоящето и настоящето е такова. 121 секции, без машини. Защо? Защото те не могат да се оправят с машината. Те не четат на български, те не говорят на български тези граждани в Турция. Някой им подписва декларациите предварително. Вземете репортажите на моя колега Джамбаски от изборите от 4 април. Там се вижда как избирателите идват с училищни автобуси натоварени и върват от секция на секция гласуват. Ясно е кой организира. И пак, като понеже напомнихте на зрителите, като силов вице-премьер, бивш, мога да ви кажа кой организира и финансира тези ислямически организации. Официално се водят на бюджет на Министерство на външните работи на Турция, а реално се ръководят от турските служби. Има ли нужда да говорим повече? Добре. Значи ние гоним купуването на гласове в България, прекрасно, чудесно, и отваряме кутията на Пандора и оставяме в Турция чужда държава да се намесва в нашата вътрешна работа. И още по-унизително отиват български политици, отиват, правят селям, да изкараме някой глас, да не дадат някой глас. А един от тях, Карадайъ, казва, Турция е моята родина, нашата родина. Извинявай, ама ти се кълнеш българската конституция. Ако искаш Турция да ти е твоята родина, отиди в Турция да те изберат там за депутат и се кълни в Меджилиса. Така го разбирам аз.
Добре, а днес защо подписахте декларацията, според която ние не трябва да отстъпваме от позицията си в Македония? Кое ви кара да подпишете тази декларация? До този момент няма отстъпление от позицията ни. Когато критикуваме, аз винаги по темите, които са важни за нацията, съм бил обективен. Да, служебното правителство, външния министър, а и на среща с Заев и министър-председателя, казаха, че България държи на позицията на предишното правителство. Тоест, да няма отстъпки, ако няма промяна в поведението на Скопие. Това заслужава поздравление. Но има политически формации, които ги видяхме, техни лидери правиха изявление, че ние трябва да направим компромис, да пуснем Македония, Северна Македония, пак после ще преговаряме. Грешна политика. Не може да направиш компромис с държава, която продължава да възпитава езика на омразата. Видяхте, имаше едно клипче в мрежата, буквално преди 3-4 дни. Едно младо момче, което псува България. Това беше отвратително. Ама гледате, младо интелигентно момче, надъхано, нахъсано с омраза към България. Това е продукт на тази система. Това момче, ако сега на 22-3 години, мите 6 години от неговия живот и неговото възпитание е минало точно при премиера Заев. Нали така? Той е 6 години министър-председател на Македония. Ако това нещо не се промени, защо да отстъпваме? Аз поздравявам академиците, това са водещи български имена в науката. Академик Георги Марков, професор Пламен Павлов, професор Радан Филмитев, професор Смоленов и така нататък, да не ги изброявам всичките. Тяхната инициатива е много правилна. Да, утре ще се става правителство. Надявам се то да е редовно, за да има спокойствие, ред и икономиката да тръгне да се дига. Трябва да има редовно правителство. Това редовно правителство ще бъде съставено от някои партии, които успеят да се обединят. И институтът на академиците е правилно, защото е важно обществото от сега да знае по темата Македония, по която в българското общество има 84% консенсус, че България не трябва да прави отстъпка. Те предлагат на политическите партии, които се борят за парламента и за властта, да декларират позицията си, да подкрепят една позиция, която първо декларира, че България е за интеграцията на Македония, но не трябва да прави компромиси с правата на българите в Македония, които днеска са обект на тормоз, не трябва да прави компромис с езика на омразата спрямо България, не трябва да прави компромис с кражбата и фалшификацията на българска история. Правилна инициатива, поздравявам ги и за това. Естествено е, че именно българските патриоти и ВМРО ще откликнем на такава инициатива и първи ще я подкрепим. Сега, след като вие тримата лидери на партиите, които направихте това патриотично ново обединение, не сте част от листите и не сте кандидати, с днешна дата, гледайки социологически изследвания, срещите с хората, смятате ли, че постъпихте правилно, като се оттеглихте от листите? Аз смятам, че аз го казах и в някакво друго интервю беше. На времето, като влизахме в казармата, имаше много лозунги. Това беше времето на соци, имаше лозунги. Предимно социалистически. Но имаше един лозунг, който ми си забил в главата и като министър на отбраната съм се опитвал да го следвам. А той беше: думата учи, примера води. Ако един лидер не може с примера си да покаже на своите последователи нещо, значи той не е лидер. Защото може да приказваш хубави работи, но трябва да покажеш, че си готов. И ние какво показахме? Показахме, че ние сме готови да дадем крачка в страни и да не се кандидатираме за депутати, т.е. да не станем депутати, да не участваме в властта, но по този начин да дадем тласък на обединението на патриотичните формации, защото ако между нас е имало крамоли, то хората не са виновни. Избирателите на тези три политически формации не носят вина. Как си представяте, към финала на разговора сме, какъв парламент очаквате да бъде съставен и какво правителство, ако се стигне изобщо до съставянето? Ще ви кажа какво ще се случи, за съжаление. Шарен парламент с вътре големи разправи и липса на консенсус. Да, ще се сформира някакво конюнктурно мнозинство. Някакво, не мога да ви кажа какво. Ще сформира едно конюнктурно мнозинство. То ще трябва да излъчи правителство, но съмнявам, че то ще работи добре. Защото не може всеки един нов, който идва, да смята, че летоборението в света започва от него. Така ли се държи служебното правителство? Аз говоря за... Ама вие говорите за нещо, което не се е случило. А казват, че това правителство е прототип на евентуално бъдещо. Ами дали ще е прототип, не знам. Както се разберат партиите, които ще направят мнозинство. Може и ни да участваме в това мнозинство. Това ще ях да ви попитам. Към какво мнозинство предпочитате? Мнозинство с ГЕРБ, да кажем, или мнозинство с другите партии? Има такъв Народ или Демократичен? Видно е, че конфронтацията, за съжаление, на такова ниво, че е най-добре да се седне и да се разговаря по приоритетите на държавата. Аз го предложих още миналата година, септември месец. И тогава ме оплюха и ГЕРБ, оплюха ме и опозиционните партии. Какво предложих аз? Предложих простичко. Дайте бе, като българи, или ако сме лидери и има чувство за държава и за държавничество, да седнем на една маса, да извадиме
5, 6, 7, 10 основни приоритета. Доходите на хората, корупцията, демографската катастрофа, здравеопазване, образование. Да ги формулираме като основни приоритети за следващите 20 години. Защото демографската криза, примерно, няма как да се реши за година, две, 30, 20, 30 години. Виждаме Полша и Унгария, които от 15 години развиват една политика, чак сега има някакво обръщане. И да седнем и да се разбереме, без значение дали са леви или десни, да следваме тази политика. Оплюхаме ените и другите. Добре, аз продължавам да смятам. И да го искате също. Аз продължавам да смятам, че сме забравили принципа на Ханко брат Снопа пръчки. Благодаря. Когато ние българите се делим и се чупим един по един, ще ни газат и външните фактори. Ако благодаря. Ще бъдем непобедими. Благодаря, господин Каракачанов. Благодаря и на вас, че отново избрахте Лице в лице. Спокойна вечер и до утре.